косопад, студени ръце, мозъчна мъгла. Ако това ти е познато, проблемът не е в характера ти, а в баланса на хормоните. Когато щитовидната жлеза излезе от ритъм, страда всичко – енергия, тегло, кожа, настроение. Симптомите са разхвърляни и често ги обвиняваме в стрес или възраст, но истината е, че тялото ти иска подкрепа, не оправдания. Щитовита от Билкова лечебница е 100% натурална формула, с 5 доказани активни съставки, които работят синергично. Йод – основа на Т3, Т4, без него просто няма гориво. Селен подпомага превръщането на Т4 в активния Т3 и пази клетките. Елтирозин – аминокиселината, от която започва синтезът на щитовидните хормони. Ашваганда намалява кортизола, за да спре да краде щитовидният ти баланс. Цинк подпомага имунитета и хормоналното равновесие. Заедно хормонален метаболизъм, стабилна енергия и по-ясен ум. Хиляди хора ни избраха. Най-често споделят повече тонус до втората седмица и по-спокоен сън към третата. Представи си сутрин без мозъчна мъгла, работен ден без сривове, кожа и коса, които дишат, и тегло, което спира да играе. Това е когато щитовита върне хармонията. Не сменя медикаменти, не обещава чудеса за 48 часа. Щитовита работи с тялото ти. 2 капсули дневно, естествено натрупване, видима промяна с редовен прием. Върни си енергията, фокуса и спокойния сън. Избери щитовита от Билкова лечебница, като последваш линк в описанието. 100% натурална подкрепа за щитовидната жлеза. Започни 30-дневният баланс още днес.